Транспортът на София се нуждае от нова политика на планиране и управление. Такава е позицията на Мартин Заимов, кандидат за кмет, издигнат от Алианс София. Неговата програма предлага комплексно планиране както на инфраструктурата, така и на транспортната мрежа, като в нея ще се отчитат нуждите на софиянци при значително по-ефективно от досегашното управление на техните данъци. В момента, в който общината даде добър пример и направи транспорта нормален и удобен и ползваем, самите пътници ще се чувстват удобно вътре и няма да имат толкова много усещането, че някой ги лъже. За времето на своя мандат Мартин Заимов пое ангажимента да завърши първа метролиния до края на 2008 година. По маршрутите Надежда Хладилника и Княжа Волевски също ще бъде изграден подземен път. С удоволствие ще се вижда с вас 4 години.